Първо си прецеждаме млякото, след което го сваряваме. Оставаме да изстине на градуси под 40. Смесваме за 3 литра и половина 4, не цяла пълна супена лъжица мая за сирене и кашкавал. Смесваме го добре с нашето мляко и ето така трябва да се получи след 1 час. След което го прецеждаме в марля и оставаме да се отцеди от остатъчната сурватка, която ще използвам за съхранение на нашето сирене. Ето така трябва да изглежда престояло затиснато цяла вечер в хладилник. Осолявам го и го слагам за съхранение.